Не си загубил, защото не си продал. Тази фраза е занулила повече инвеститори от много пазарни сривове. Това кара хората да игнорират реалността. Купуваш актив за 20 000 евро. Днес вече струва 15 000. И някой казва: спокойно, не си загубил. Тогава продай го за 20 000. Не можеш. Защото пазарът вече е решил колко струва. Има и нещо по-лошо. Докато чакаш да се върнат парите, те са заключени. Това се нарича пропусната полза. Може би има по-добри възможности. Може би има по-евтини активи. Може би има и по-висока доходност. Да, ако инвестираш за 10 години, спадовете са нормални. И да, цената може да се възстанови. Но ако единствената стратегия е няма проблем, защото не съм продал, това не е инвестиционен план. Това е надежда. А надеждата рядко носи доходност.